Здравей, България! Скандални подробности след онази катастрофа на околовръстното, при която загина френски гражданин, съпругата му в много тежко състояние с множество травми се възстановява. Това са кадрите близо 200 км в час. Кое е скандалното? Вчера защитничката на шофьора, дрогиран и пиян, както беше установено, обясни, че всъщност патрул от двама полицейски служители е спрял преди сблъсъка нейния клиент Димитър Любенов. Имала даже drink and drive, който е бил разкаран според защитата от мястото и е продължил с думите, той си е наш клиент, продължил да шофира под надзора или ескорта на двамата полицаи. Карали са в локалното, в един момент са станали и свидетели, твърди се, на жестокия сблъсък, дали са назад обаче, за да се явят по-късно, след като вече има обаждане на телефон 112 и всички екипи са на мястото. Наистина ли е възможно двама униформени срещу 200 лева да пуснат пред себе си и да дадат зелена светлина? Такъв шофьор е... Скандално звучи този въпрос. Скандално звучи. Още в дните след инцидента се появи една версия точно, че Любенов е бил ескортиран от полицаи. Тогава от МВР отрекоха. Вчера министъра на вътрешните работи каза, че това е било по настояване на прокуратурата. Да покажем от 24 часа, които са пуснали снимка на един от полицаите, според колегите. Става дума за Любка Гечева от 6-то районно управление, която е била заедно с друг Георги полицай, Георги Малински, според изданието. Имаме нейна снимка. Само ето това да. Е... Иначе, защо не са задържани тези двама полицаи? Темата се превърна в спор между МВР и прокуратура. Сега да чуем какво каза вчера министъра на вътрешните работи Иван Демерджиев, а след това ще говорим с професор Николай Радулов, който вече е в нашото студио. Но нека да видим, здравейте, детайлите от вчера. Имахме данни, че полицейски служители, полицейска кола е имало в близост до катастрофата. Възложихме забавно проверка на дирекция вътрешна сигурност. Такава проверка беше извършена. Те събраха множество доказателства, от които се оказа, че действително полицейски автомобил се е движил по маршрута, по който се е движило въпросното Порше. Този полицейски автомобил най-вероятно е спирал дори по маршрута. Този полицейски автомобил е станал свидетел и водещите са в него двама полицаи на самата катастрофа. Но вместо да изпълнят служебните си задължения, те са направили нещо друго. Когато тази информация ми стана известна от дирекция вътрешна сигурност, тя незабавно беше докладвана от дирекцията на прокуратурата. Беше осигурен наблюдаващия прокурор и служителите от дирекцията го запознаха подробно с записите, които установяват тези действия. Те предложиха двамата служители да бъдат задържани за 24 часа, да се вземат телефоните и данните от телефоните им и да се предприемат неотложни действия. След като наблюдаващия прокурор се запозна с материалите, той не позволи на служителите да извършат тези действия, пое контрол върху въпросното разследване и не предупреди, че не трябва да огласяваме данни, за да не пречим на разследването. Естествено, ние се съобразихме с това, само че тези действия, последствия, бяха поднесени като опит да се установи, че полицията прикривала полицаите, участвали в тези действия. Нищо подобно. Още на 30-ти, когато сме докладвали на прокуратурата тези обстоятелства, въпросните служители бяха отстранени от длъжност, бяха образувани дисциплинарни производства срещу тях с заповед на директора на СДВР, бяха отнети личните им карти, личния знак, служебното оръжие. Казвате, че полицейския патрул се е движил по пътя на Поршето. Означава ли това ескорт? Няма категорични доказателства, че това е ескорт. Имаме данни, че движейки се по този маршрут зад Поршето, те не са изпълнявали служебните си функции и са нарушили служебните си задължения. Те са станали свидетели на катастрофата. Вместо да реагират както трябва да реагират в тази ситуация, те са предприели нещо съвсем друго. Става въпрос за мъж и жена, първо. И второ, ще ползвам едно определение на служителите от дирекция вътрешна сигурност, които работиха с тези служители. Особено по отношение на един от тях, определението е държи се нагло. За такива хора става въпрос. Как е възможно, сигурно се пита всеки, това да се случи след другия шумен случай с чадър полицейски и съмнение и за прокурорски? И това става дни по-късно. За съжаление, след поредица от такива случаи, още от случая с Милен Цветков,
насам хората вече не са толкова чудени. Даже според мен те започват да възприемат като някаква даденост, че корупцията в МВР е толкова голяма, че по-скоро има връзка между бандитите и тях, отколкото да се борят за обезпечаване на някаква гражданска сигурност. Всички факти, които излизаха от Милен Цветков насам, говорят за това, че служители на МВР са забъркани в каква ли не престъпна дейност. А и преди това, вие си помните историите с наркотиците в студентския град, с уволнените началници от ГДБОП. Очевидно е и това, и този служебен вътрешен министър, както и предният служебен вътрешен министър, който след това стана редовен, констатират, че има много сериозни проблеми в Министерството на вътрешните работи. Това, между другото, се знае и от самите служители на всяко ниво. Имаше един доклад, който след това се иновира на профсъюзите, които констатират много лош подбор, занижено качество на вход в МВР, точно заради лошия имидж на Министерството и това, че младите хора не искат да работят такава работа, която им струва непрестижна. Казвате, че това е резултата, което виждаме на практика. Да, това е резултата. Това е резултат. Успяхте ли обаче от всичко, което чухте през последните дни, да сглобите картината какво точно се е случило? Допускате ли, че е възможно полицейски патрул да засече пиян и другиран водач, той да си плати едни пари, за да продължи напред и те да го ескортират до някъде, каквато е една от версиите на практика? Допускам, че този екип полицаи, които са се движили с или паралелно с катастрофиралата кола, са изпълнявали такава функция не веднъж и може би е ставало дума, че сега са получили 200 лева, но според мен това е устойчива връзка. Каква функция? Каква връзка? Функция какво направят? На охраняващи, имащи пари хора, по един или друг начин, нямащи коректно гражданско поведение. Тук има и много скандална добавка, че това откъм защитата идва и от шофьора, че той си е поръчал Drink and Drive. Знаем, че един шофьор е в колата до теб, а друг, за да прибере после шофьора, който прибира колата. Тоест, двама души поне има на място. Възможно ли да се стигне до там, да се изгони този човек, това, за да се... Вижте, това подлежи на проверка. Дали това е възможно, защото този шофьор се вика по телефона. Като се изследва телефонните обаждания, ще се вижда и дали има телефонно обаждане и връщане. Кога е дошъл? Вероятно, някой го е видял пред заведението. Трябва да се разбере въобще дали съществува такъв шофьор, който е дошъл. Това е, или просто е хванат убиеца, пиян и е пуснат да продължи другия ден да шофира. Точно това се е случило. Всеки случай е доста странна картината, защото ако този, който е направил катастрофата, собственика на Поршето, наистина е бил много пиян и тази група полицаи е имала трайни отношения с него, най-нормалното би било един от полицаите да седне да кара. Тоест, вие подозирате да трайни отношения, трайна а не връзка. Просто хванат в крачка логиката, с алкохол. Не. Погледнете, дай 200 лева. Значи, няма как този човек е бил видимо пиян. Нали? Полицаите не знаят дали е другиран или не, но е бил видимо пиян. Качен на кола, която е като болид, тя е като средство за убийство. Тази кола може да дигне и 300 км. И да го остават така, това значи, че те са имали някакви връзки помежду си. А дори да са му предложили те да го откарат, той не се е съгласил, което значи, че те зависят по някакъв начин от него, защото това са органи на държавна власт, могат да свалят всеки от колата, ако решат. Добре, да има такъв абонамент, безобразна е думата в случая, но да, абонамент... Видяхте, съвсем наскоро предполага... бяхме свидетели на такава връзка. Поначало, сега за този човек аз не знам дали е престъпник или не. Все още не е излязло нещо от досието му, но за предният беше категорично. Наркоразпространител с едно дело, с присъда. Има връзка между някои полицаи и престъпния свят. И най-вероятно, и не само с престъпния свят, а с бизнесмени, с така по-лековато поведение. Въпросът е дали такъв абонамент не предполага по-голяма мрежа. Това не са отношения просто между един човек и един патрул от двама души. Или е надребно. Аз не бих се осмелил да предположа наличието на подобна мрежа в Министерството на вътрешните работи. Аз предполагам, че има
едно достатъчно число от недобронамерени и недисциплинирани полицаи, които заработват допълнително с такива поръчки. Може да са няколко групи, но едва ли са включени в някакъв тип мрежа, която обслужва подобен тип хора. Вие знаете, че особено в рамките на това служебно правителство и на този служебен вътрешен министър се направиха страшно много проверки. За, не само за каране употребили алкохол зад волана, но и за хора, които са употребили наркотици, и всеки път, като се направи проверка, се установяват такива. Да, професоре, в този спор, който възникна вече между прокуратура и вътрешен министър, кой е трябвало да задържи и кой е попречил да се задържат тези двама полицаи, да им се видят и телефоните? Кой, на чия страна сте? Кой е прав тук, по списъл на закона? Вижте, той е ясно, че МВР може да задържа. Може да задържа. Но прокуратурата е тази, която решава на базата на наличните събрани вече в процесуалното дело доказателства, дали е необходимо да бъдат задържани или не. МВР се оплаква, че прокурор не им е позволил да действат и да използват вътрешна сигурност. Поначало, начина по който работи разследването в МВР го прави напълно зависимо от прокуратурата. Нищо не може да бъде направено без да го разреши прокуратура. На нас не се случи нещо странно. На вашето място беше заместник главния секретар, когато коментираше този случай. Ние го питахме за полицайка, която се е кикотила, фамилиарничала, дори докосвала, докато се случва огледа шофьора, водача. Свидетел съобщи пред медиите, че това се е случило и е направило грозно лошо впечатление тази близост. Заместник главният секретар каза, че тази полицайка е изпратена с задача чисто психологически да успокои състоянията, които се меняли при водача. Сега си питаме, тази полицайка ли МВР е трябвало да задържи, а не са им дали? За която МВР казва... Ние не знаем. Не знаем дали е така, дали е тази полицайка, но обяснението, което е дал заместник главният секретар, е безкрайно глупаво. Защото ако по някакъв начин трябва да бъде успокоен човек, който е задържан за извършено престъпление, независимо дали е умишлено или не, това трябва да се извърши от специалисти от Института по психология, а не от някаква си кикотешката се девойка. Той ни обясни, че тя е била в роля. Питахме го и дали са били ескортирани от полицаи, отрече категорично. И сега се оказва, че са отричали, защото от прокуратурата така са им казали. Има ли обяснение защо прокуратурата понякога действа? Какъв е мотива на прокуратурата? Понякога служителите на Министерството на вътрешните работи дават невнятни обяснения точно да защитат тезата на едно разследване, защото им е забранено да казват истината, да не би да му попречат, но аз мисля, че ключът е в прокуратурата. Прокуратурата командва цялата дейност по разкриване на престъпленията в страната и може би над половината от материалите, които се дават за завеждане на процесуални дела, тя не желая да ги създава тия дела и да ги разследват разследващите полицаи. Много са такива примери, като можем да стигнем до феноменалните истории с Бошков и 68 милиона, с парите, които са раздавани с чували за магистралите. Просто прокуратурата решава по някаква своя вътрешна логика кое да разследва и кое какво да не разследва. Може да е логиката да не се разреши тези двама полицаи да бъдат проверени, задържани, арестувани? Моето виждане е, че корупция има не само в МВР. Между другото, това служебният вътрешен министър го загатна. И много трудно е да се решават корупционни задачи, когато има престъпление, без участие на прокурор. Така че, ако има група, която съдейства на някакъв тип престъпници, които при това са заловени или се самоизявили, това няма как да мине без съответния прокурор. Тоест прокуратурата да се участва в такива схеми? Дори бих казал, че прокуратурата, която има водеща роля при разследването, е водеща и при такива корупционни случаи. В конкретния случай може ли аргумента да наистина да се проведе, да не се попречи на качеството на разследването? Не виждам как би могло това да се случи. Не, няма никаква логика в това. Още въпроси възникват по този казус. Не знам дали имаме време да
Или още нещо по-скоро, да уточним? Не, по-скоро към, за Арсенал аз исках да използваме експертизата ви по другата трагедия, която се разследва в момента, понеже имаше много взривове, за които имаше подозрение, че са саботаж и са извършени умишлено спрямо предприятия и складове. В случая изключвате ли такова подозрение? Това нещо го дъвчем от, ако се не лъжа, от 2014 година. И тук и аз съм идвал по такива поводи с тогавашния министър на икономиката. Винаги, когато случи нещо такова, тъй като тези заводи произвеждат продукция, която някога е била лицензионна на руската страна, веднага се изважда руската карта. Но аз мисля, че и тук проблемите са свързани с недостатъчно добра подготовка на работниците, с недобре извършена работа по безопасност на техниката на труда. Сега, в този случай се твърди, че сутринта е направен инструктаж, но аз съм бил на такива инструктажи и знам как се правят често формално. Вие си знаете, нали? Вие сте стари служители, всички се разписват тетрадката и така минава. Един от големите проблеми, той е многократно изявяван и специално за Арсенал Казанлък става дума, че някога в преди 90-та година имаше цял техникум, който обучаваше кадри за този бизнес, защото той е много опасен и изисква квалификация. След това този техникум, по незнайни причини, тъй като производствата си съществуват и действат, беше разтурен. Сега с така личните финансови помощи от страна на Арсенал, на Николай Бушев, има една паралелка в едно от училищата, която подготвя такива специалисти. Но това е крайно недостатъчно. Завода този, съседният, сопотските заводи са много големи, за да могат да бъдат задоволени от една паралелка. И това е, тук според мен, ролята на държавата е такава, че тя трябва да се грижи за подготовката и лицензирането на специалистите, които работят. Защото, вижте, тук минималната грешка може да доведе до самозапалване, до взрив и до смъртни случаи. Подготовката сигурно, обаче и контрола. Кой следи дали инструктажите са формални или не? Кой следи дали правилно се складират, съхраняват опасни вещества в опасна близост? Има си служба в МВР, знаете, контрол на общо опасните средства. Те следят за това, провеждат ли се инструктажите. Те проверяват как се провеждат инструктажите, как се спазва техниката на безопасност на труда. Това се прави периодично. Ако звучи където е гърмяло, пак ще гърми. Да, точно така е. И вие знаете, в тези краища няма работа. И хората, дори знайки, че е опасно и че е възможно, предпочитат да отидат на работа и да рискуват живота, отколкото останат гладни. В последната минутка, ако имате коментар, разбира се, в трета тема ви тласкаме. Правителство, вашата прогноза лично ще се състави ли сега или ще отидем на избори? Много трудно е. Много трудно е да се състави правителство. Аз мисля, че на всички много им се иска да се направи правителство, обаче има някои неща, от които няма да се отстъпи. Продължаваме промяната на БСП и ДБ. Едва ли ще направят правителство с ГЕРБ. Те го заявиха многократно. Те много добре знаят и историята през последните 12 години ни показва, че който е направил с ГЕРБ правителство, изчезва от политическата карта. Никой не е достатъчно луд, за да се самоубие публично. Не очаквате да приемат. Възможно е по някакъв начин да се създаде някакво експертно, договорено правителство или дори е възможно това, което не е много ефективно според мен, но и това е възможно. Служебното правителство да работи в някакви граници времеви, с общ консенсус, да бъде прието за редовно правителство от сегашния парламент, за да няма приоритет никой от страните, просто за да се изпълнят някакви неща, свързани с бюджет. Благодарим ви за коментара. Благодарим ви. Сега ще отидем към Бургас и по някакъв начин ще се върнем към първата част разговора с професор Радулов.